означава шарно? Продаваш такава друга, когато не се отчиташ на дилъри. Ти мръдна ли, бе, брат? Спасител съм в един хотел, бе, без документи, бе, брат, нелегално. Ко мислиш ти? Чакай сега, колко мадами удари това лято? Много, брат, убих ги направил, стол черен кур направил ги, скъртях, брат. Отрепах ги. Добре, връщат ли се при тебе ти като ги отрепаш? Как, бе, брат, как, бе? Ти си това ходиш без телефон, защото те не спират ти звънят. Кой, бе, брат? Кой ходи без телефон, бе? Абе, брат, ти мръдна ли къв си, бе? C5, бе, брат. Ти мръдна ли къв си, бе? Добре, викачите в Слънчев бряг, викачите дразнят ти или напротив много са яки? Дразнат ма, брат, защото са измамници. Тебе как те измамиха последния? Ами, брат, прикараха ме, накараха ме да влея в едно заведение и платих 100 лева сметка за една фанта и една кола, брат. Ти знаеш с работа. Те са продажници, измамници са, брат. По-измамни са от брендо. Ко мислиш ти, бе? А ти не полудя ли, бе? Как ще ти вземат 100 лева за... Ама, брат, аз направен бях на бомбони, бе. Аз откъде да знам? Ти вече на бомбони ни даде 100 лева и си тръгна и после... Да, брат, кът мъж. Цак и излях, брат. Кой ти кае? Слънчев бряг е една гадна мръсна дупка.